Почти ежедневно през годината формировани от сухопътни войски са участвали в мероприятия по разузнаване, транспортиране и унищожаване на невзривени високорискови боеприпаси на територията на цялата страна. Близо 287 военнослужащи и 124 единици техника са участвали в 58 мероприятия, като чрез взривяване са унищожени 377 боеприпаса. През 2018 година е завършило изпълнението на двете операции, възложени на сухопътните войски в подкрепа на Министерството на вътрешните работи за защита на българо-турската граница. Командирът на сухопътни войски, генерал-майор Михаил Попов, акцентира на успешното участие на военнослужащите от сухопътните войски в изпълнение на плана за съвместно българо-американска подготовка и учение в страната и чужбина през 2018 година и споразумението между правителствата на България и Съединените щати за сътрудничество в областта на отбраната. Приоритет в работата на всички командни нива и през миналата година е била подготовката на формированията за изпълнение на задачи по мисия подкрепа на международния мир и сигурност. Генерал-майор Михаил Попов припомни и приноса на сухопътните войски при изпълнение на задачите по третата мисия – принос към националната сигурност в мирно време, оказване на помощ на населението в тежки зимнословия и при потушаване на пожари са участвали 243 военнослужащи и 34 броя техника.